Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа Clash of Clans, как игра Clash of Clans. Вие ще прецените или съм силен или слаб. Ето. Така, кой го кикнаха, бе? Добре, кой е писал? За мен е 19, окей. Балачта. Правя балони за Лара. Още 9, тук имаме колко? 8, окей. Значи искам тук нещо да пиша какво искам. Продавам кокошки с малки среден хуй, закупете ги за лев 50 от Lidl. Така, сега идвам. Така, малко да стана тук. Значи, тук се строя Spell Factory. Баланите за жалост са ми на първи. Съм грейдвам барбариани. На втори са ми. Ое. Значи, аз искам да събирам за... Когато съм по-голям танхол за хогове, ще събирам сега за барака. Уизърли, 240 000. Аз почти съм събрал, това не се сгрейва, ще стане 300 хиляди. Аз понеже съм си боснала и те чудесийски. И пак мога да си ги боствам. Общото ми без това джейма. След 5 часа и 10 минути почваме Лара. Аз трябва да си пренаредя базата за Лара. Да. Така. Айде ще изсложа танхол най-вътре. Ма това само за Лара. Значи Air Defense отстрани. Не, мотор. Air Defense. Така. Канони ми трябва. Един канон. Втори канон. Не. Така. Арчер тавари ми. Трябват. Ето един. Ето втори. И сега еликсирите. Така. Добре, голда. Да, аз намерих да плосна мортара и там, а за голда да няма място. Окей. Ще преместя. Тук така. И така. Слагам това тук. И тук. Така. Слагам това тук, това тук. Мортара ще ми е въгъла. И Air Defense също е тук. Така.
Значи, добре. За сега аз мисля да оградя от оградите ми. Така, поне ще сложа още неща, ще го оградя и така. Като първия селяни. Айде още една. Тук на втори дето са. Така. Така. Добре. Клана ще ми бъде тук. Така. Сега. Archer Tower. Не. Cannon. И ето. Те. Малко от оградата ще разваля. Така. Не! Бати глупостите правя. Така. Айде. Ето така. Значи тази ще сложа Canon. Така и така. Какво? Така. Така. Найс. Така. Едната барака. И това тук. Почти мога да се заложа, че първо ще ми е такова от тази страна. Така. И сега почва ограждането. При ограждането не трябва да ми взимат никакъв демидж. Не е демидж, ами трябва да покривам всичко. Тук покривам. Тук не. Я стига. Що два Archer Tower на едно място? Айде ще разменя единия само за еликсир колектор. Защото не искам да ми взимат допълнителен демидж. Така. Тук. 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 Но това още не ми е готово. То почва да ми бърка. Бати странно. Айде. Окей. Готово. Дай да се видя. Добре, така. Това още ме строи. Ще изхарча. Не, няма да харча диаманти. Така. Ще изхарча.
И съжалявам, че не мога да атакувам точно сега. Ще направя специално друг клип за тази цел. Надявам се видеото да ви хареса, приятели, и до следващия път.